Райан на почти 3 месеца е много щастлив в старото си бебешко кошче. От 15 минути не е спирал да рита и да се радва на звездичките, които преди това не му правиха изобщо впечатление. Он пусне музика. Та пък тя не заигра музика. Цялото кошче се тресе. Той ми започва да спи, той играе. Слушай. Райан! Райан! Дай ти видим лицето. Смахнах звездичките. Слагам ги пак.